Здравейте, денят е прекрасен. Как няма да е прекрасен? Ако на 100 влюбени двойки се даде картата на Европа и двойките бъдат накарани да посочат мястото, където ще искат да прекарат своята първа брачна нощ, от 100 двойки 9 сочат Прага, 11 Париж, 2 не знаят, всички останали сочат Венеция. Ето така се е случило и с днешните ни двама герои в конкурса ни Първа брачна нощ. Знаеш ли как те обичам и как те желая? И се събуди до мен, и се събуди до мен. При нас са Мартина и при мен Димитрови, поредните ни победители от конкурса Моята първа брачна нощ. Така че Венеция, това е ясно. Много изненадващо решение, нетрадиционно. Какво се случи, когато тръгнахте на път? Кремен, ако искаш, ти почни. Да, ние бяхме много развълнувани, наистина, от това пътуване и тръгнахме с голямо желание. Но така за малко да изпуснем автобуса, всъщност на екскурзията. Интересният момент е, че не сте били само една влюбена младоженческа двойка. Впоследствие се оказа, че в автобуса има общо 4 двойки, младоженци, да, всички от Варна. Да, разбира се, да. На последната минутка успяхме да хванем автобуса. Мартин иска нещо да уточни. Значи, принцип беше за Париж работата, обаче понеже не се състоя екскурзията до Париж и всичките двойки са били за тази екскурзия за Париж и презаписани за Венеция. Това като масовите бракове на Мун. Мястото няма значение, важното е с човека, с когото си. Разбира се. Отидахте наистина на едно много романтично място. Абсолютно. Как видяхте Венеция през очите на любовта? Това е едно невероятно място, наистина. И бих казала, че най-подходящо за младоженци, колкото и да е банално казано. Въпросът ни е, ще проговори ли Кристиан на италиански директно? В смисъл, това ли е венецианската нощ? Ще се отвори устата. Имахме голямо желание да заприказва на италиански, но не се получи точно така, но... Не е следствие на венецианска нощ. Не е следствие на това, но никога не е късно. За по-нататък една втора брачна нощ пак в Венеция. А буквално първата ви брачна нощ, нощта след сватбата, това е най-интересното, което обикновено преживяваме и доста се смеем понякога тук. Да, всъщност нищо интересно не се случи, защото бяхме прекалено изморени. Това самото нещо приключва в 2,5 часа някъде по него време, като се прибрахме след сватбата. Отделихме малко време да прегледаме подаръците набързо. Така. И след това бяхме много изморени, така лекичко заспахме. Какви бяха подаръците? Подаръците предимно бяха в парична форма. Тоест, имахте време да се предварите пари. Да, пачките и тогава си легнахме да знаем така под възглавничката да се множат. За това си така казахме, че специалната ни нощ ще бъде в Венеция. Мен ми е интересно цялото това пътуване, което вие сте предприели с едно бусче до там. То не е като да стигнеш за 2 часа до Венеция. Не си ли разказахте всичко по пътя с останалите? Изобщо не претъпихте ли любовната тръпка някак докато стигнете до гондолите? Мисля, че не е така лесно да се претъпи тази тръпка. Споделяхме определено впечатление с останалите двойки. Но там имаше достатъчно нови впечатления, които да ни развълнуват. В момента, когато пристигнеш там, вече няма как да... Как го кажа? Не попаднеш под властта на любовта пак. Романтиката, самия град просто е невероятен. Преживяването, което сте си подарили, е било страхотно. Така беше, наистина. Говорихме с момчетата преди малко за 8 март и за отношението на мъжете към този празник, пък и на жените. Да. Вие двамата как ще го... Значи аз сега ще кажа, че въобще не споделям мнението на Мавриков и предаме, понеже се ходи... Понеже предаме се ходи винаги с цветя, пък моето любимо хоби е фотографията и затова... Може ли да го приемем? Много ти благодаря да го приемем за нашата къща, защото много би отивало на нежната обстановка тук. Наистина благодаря, защото първа мъжка армия Иво, Иван и Мавриков ни разбиха с всякакви измислени, но аз ще ги чакам 25 марта. Ето сега обаче от друга гледна точка. Може ли ние да застанем с нашия подарък към вас? Бебето ръководство за употреба. Аз съм сигурна, че Кристиан го гледате брилянтно, но със сигурност планирате второ, може да не е венецианче, ама там нещо Манчестър,
Какво ще кажеш? Юнайтед? Добре. Абсолютно възможно. Заповядай, това наистина е книга, с която много лесно и с чувство за хумор се гледат бебета. Ти ще си по подаръците днес, защото аз държа най-големия подарък. Така че още нещо много ценно. Това най-го обичам. Да, имаме вече бебер. Вие получавате един безплатен уикенд за двама в 4-звездния хотел Гринвуд хотел в Банско, за да можете един, не до там венециански, но планински, пирински, не знам кой брачен уикенд да изкарате наистина така с голямо въображение и с голяма наслада. Благодаря. Кристиян, може да ни го оставите в студиото, ние ще го забавляваме, той се справя супер. Да, определено се забавляваме, не може да отидем да се подремне. Много ви благодарим и на тримата. Надяваме се да си прекарате прекрасно с тези подаръци. В понеделник е 8 марта, както вече стана ясно. И сме решили да организираме тук един женски клуб, в който ще говорим за неща, които са в главата ни, но не винаги изричаме. Мъже, фантазии, авантюри, затворени очи, предизвикателства. Изобщо какво си мечтаем за секса, но ни е срам да си поискаме. В понеделник денят е прекрасен. И не чувам.